хора, това съм аз, Алес. Сега ще ви покажа. Виждате ли тези смели момчета от Мариса? Първи ред, Канли, от ляво надясно, Милен, Танчев, Самер, Хусейн, Йордан Печинов, Юсюр Тарай, Борислав Кирантиев, Аяз Сандъров и така нататък. И те биха 8-3, забравих срещу кои. И аз тренирам там. И днеска ще Мариса тези, където тренират тези големите, играят срещу истинските Ботев. Аз залагам на тези смели момчета в Мариса. И сега... Ето го на стола. На стола. И сега ще ви покажа моя екип. Още нямам номер, но ще ми направят. Чакай, да търсим малко. И сега Покажи герба. И сега ще ви покажа един календар и Готово. И хора, сега показваме другия календар и Спи да се движи, ще покажа от близко. Този треньор е Димчо Боряков на по-големите. Не ги знам, само този знам. И тук имам един мой приятел с моите тренировки. Той е мой треньор. От моите тренировки е треньор на неговия батко. Не знам къде е той. И Покажи твой треньор. И нашия треньор е тук. Той учи всъщност и по-големите. Да. И вижте всички снимки. Аз ви показвам всички заедно. Да. И виждате този календар. Това е наш първи календар. Кои са спонсорите? Спонсорите са Триумф, Light Credit, Party, Pink, как се казваше? Airbet, нашият бетон в основите на всеки дом и Маноле, строителна компания My Group е от Христов Комерс и Екосист БГ, Атро, Клина за спорта. Коя година е създадена отбора? И ПФК Марица е създадена 1921 Марица Пловдив, в град Пловдив. Ето тук е емблема. Да, емблемата на Марица Пловдив. Чао хора и до нови срещи, пак ще снимаме клип.